אז אני זרף כאן, יש לי עירה מנה, מנה קרונק. שתי גם מנה נורא עירה. מנה פרה פוסטורי פילמיה. Знам, че дава нямаш клипове, извинявам се за което. Но ето сега ще представя един клип на Банана Конг. Се справим и стри GT Racing и FIFA. Как ще стегля FIFA, но GT Racing няма да почна. Няма да почна пак като преди. Няма почна от същото ниво. Ще почна от първото ниво. Няма бъде както си завърших миналия път. Бъде малко късичек този клип, но все пак ще е клип, нали? Така, така. Смотан. Вижте играта, която тегля. А, изтегли се вече. Малко му да има клипи на нея. Не знам дали ще направя, защото за малко ти има тренировки. Мисля, последния път да го играя и ще свърша клипа. Да, късичек, късичек, да. Да, това ще бъде клипа. Благодаря, че бяхте с мен, аз бях Здравко. Абонирайте се, ако ви се хареса, ако не хареса клипа също и дайте палец нагоре. Чао!